много уважаеми зрители, тези, които не са толкова уважаеми, но все пак гледат. Добре дошли в шестия, мисля, че епизод на Важното с Флора, където аз, Флора, ви съобщавам актуални събития, които евентуално може да вълнуват и вас. Ей, кой шуми така? Но преди да започнем, не забравяйте да се абонирате за канала на БНТ и за моя личен, в който обещавам, че скоро ще кача. Да, знам, разбирам недоволството от това, че качвам доста често тук, а не качвам доста често там, но скоро това, между другото, ще е качено на рождения ми ден. Точно така, на 9 май, така че пожелайте ми честит рожден ден в коментарите, тъй като ставам на 21 и съм доста депресирана от този факт, но в момента започваме с първа тема за БСП, което малко по-малко ме депресира, защото на снимката зад мен са двама души над 25, които все пак са оцелели и над 25, така че може би има някаква надежда и за мен. Президентът Румен Радев връчи третия мандат за съставане на правителство на третата по големина парламентарна група БСП за България. Това винаги ми е било много странно при тях, смисъл БСП за България. Има ли БСП за Турция, БСП за Германия? Както обявиха по-рано, от БСП върнаха мандата, смисъл те отидоха при Радев и казаха: много мерси, но не ни трябва. Ох, пак ли бе? Това мандат колко пъти вече го връщаха, ползване само два пъти, добро състояние, с което бе изчерпана конституционната процедура за съставяне на правителство в рамките на 45-тото народно събрание. Нали 45-тото точно така? Нашето желание беше да има правителство, което да реши няколко важни за хората проблеми. Да приеме социални и икономически мерки за разграждане на модела Борисов. В името на тези приоритети подадохме ръка на втората парламентарно представена партия, каза лидерът на червената партия Корнелия Нинова. Уви, тази ръка не беше поета. Следва президентът да назначи служебно правителство. Един служебен кабинет изисква експерти. Затова имам намерение да поканя и авторитетни експерти от левицата, каза още президентът. Част от тях са били и в предишния му кабинет. 2017-та, ох, леле, тогава бях на 17, бяха по-хубави времена. Ясно е, че отиваме на нови избори, окей? Но ако и след тези избори стигнем до същата патна ситуация, можем да изпаднем не само в политическа, но и в конституционна криза, заяви президента Радев и призова политическите сили да избистрят своите приоритети, да преосмислят своето поведение и да се действа отговорно и експедитивно. Румен Радев официално обяви, че ще разпусне парламента следващата седмица. Ако това се случи на 11 май, най-спряганата дата за избори съответно е на 11 юли. Въпрос към вас, приятели, планирахте ли вече летните си почивки и ако да, бихте ли ги прекъснали, за да отидете да гласувате? Напишете в коментарите дали дата на изборите ще повлияе решението ви дали ще отидете да гласувате. Втора снимка. Мислих си да направя една компилация как различните политически лидери посрещнаха Великден, но за съжаление тези несъобразителни лидери решиха да ме... Но за съжаление тези несъобразителни лидери решиха да ме саботират и да не публикуват никакви снимки от изминалите празници. Представете ли си, приятели? Благодаря единствено на Джо Байден и Корнелия Нинова, които единствени дадоха материал за рубриката. Ето виждате, имаме Корнелия Нинова с великденско зайче. Коментарите под снимката бяха потресаващи. Зайченцето бяло, цял ден си играло. Близката горичка с една сърничка. Мисля, че моят коментар бе най-адекватен. И разбира се, Джо Байден с великденския заек. Ето виждате, че Корнелия е привнесла идеята за заека от там. Въпрос към зрителите. Коя снимка ви харесва повече, приятели? Корнелия Нинова или Джо Байден? Нека по-добрия победи. Парламента приключва най-вероятно още тази седмица. Един потресаващ поток от лъжи. Когато и да са изборите, да загърбим партийните интереси. 11 юли. Чудесна дата. Дата, която хората си взимат отпуски. Дата като всички други дати. Ние сме в абсолютна готовност. ДПС ще гласува за и иска комисия Росенец. Нито една от комисиите ще има по-дълъг живот от 24 часа. Че ние няма да заседаваме друга седмица. Време да допуснете до гласуване преизчисляването на пенсиите. Няма да го допусна. Никога. Защото е приключила точката в сряда. Извинявам се, ама изглежда като маймонарник това. Един от най-богатите хора в света, Бил Гейтс и съпругата му Мелинда, обявиха, че ще сложат край на 27-годишния си брак. Това идва малко като сътресение в света на благотворителната дейност, тъй като двамата ръководят фондация, носеща техните имена, която разполага с над 51 милиарда долара, което си е доста за благотворителност. То не е само за благотворителност, то си е доста всякакви по принцип. Колко ли антиваксери загубихме с темата за Бил Гейтс? Защо го покривате този рептил? За сега няма подробности за
финансовите споразумения между двамата за развода. Но ще е интересно да проследим тази сага, имайки предвид развода на Джеф и Макензи Безос преди 2 години, който беше така доста доходоносен. Единствената разумна причина за този развод, идващ точно в този момент, е, че най-накрая българските антиваксъри явно са успели да прокълнат Бил. Бил, все едно пък го познавам, все едно на първо име. Здрасти, Бил. Така да е, ако считате развода за проклятие изобщо, защото повечето потребители в мрежата са на друго мнение. Казах мрежата. Ужас, вместо интернет, ставам стара. Е, това е, като станеш на 21, почваш да кажеш мрежата. Следното скоро ще кажа и уеба. Майко. И така, въпрос към аудиторията. Какво очаквате да се случи с финансовото състояние на Бил Гейтс след развода? Смятате ли, че Мелинда ще събере половината от състоянието му, което в момента се оцелява? Което в момента се оценява на 130 милиарда долара, ако не се лъжат. И като стана дума за Бил Гейтс и ваксини, реално за ваксини не е ставало дума, обаче като споменеш Бил Гейтс и веднага ваксини и чипове. Иновативен метод за вакцинация в Съединените американски щати. Знам, че не се казва САЩ. Академията на САЩ не обича. Не се казва САЩ, а Съединените щати. Добре. В Кенеди Център в Вашингтон, където ваксините на Джонсон и Джонсон са достъпни дори без предварително записан час, ваксинират като поставят бира с всяка поставена доза. До момента близо 1/3 от населението на страната е вакцинирано, а близо 44% са с поставена поне една доза ваксина срещу COVID. Броят на новите случаи на коронавируса пада за трета поредна седмица. Сега ми е малко странно, като говоря за COVID и има бира на заден фон. Вече. Поздравления на Съединените американски щати. Въпрос към вас, приятели. Смятате ли, че ще е ефективно българските власти да пробват нещо такова и у нас? Бира срещу ваксина. Както сме тръгнали, може и една шопска салатка и ракийка да си добавим. Мисля, че ще е по-подходящо за българската обстановка. А за по-младите може и наргиле срещу ваксина. Сега това не знам доколко от здравните власти ще бъде предприето като мярка, но на мен лично ми звучи като една добра стратегия, която да накара повече хора да предприемат необходимото действие и да се вакцинират. За всеобщото благо, за всеобщото здраве. Вече говоря глупости, е време да приключваме съответно. Това бе всичко от днешния епизод на Важното с Флора. Ако ви е харесало, може да се абонирате. Ако не ви е харесало, това не е мой проблем. Харесайте видеото, последвайте ме в Instagram, последвайте Бенете в Instagram и имайте хубав и приятен живот. Това бяха всички реплики.